пораснете стъпката или влака на ITF. Тези турнири, които са до 18 години. Така че пожелавам ви да сте на този път. Давам неговата дума да кажеш няколко неща за себе си. Той малко го е срам да знаете, но ще се опита да говори. Скажи, что за тебя, что чуть-чуть слова. Чуть про меня рассказать? Да. На русском можно? Да. На русском? Да. Ну, меня зовут Никита, мне 16 лет, я родился в городе Киев. Той е роден в Киев на 16 години. Да. Тази година предстои да навърши 17. Начал заниматься теннисом в 6 лет. Меня привел... На 6 години е започнал да играе тенис. Турниры начал играть в 8-7 лет, мои первые турниры были. Также я выиграл чемпионат Украины до 12 лет. На 7 години, на 8 почва да играе тенис. Става шампион на Украина до 12 години, също както той същия турнир. Знаете, че го има във всяка една държава, той става шампион на Украина. Играл е много дълги години за националните отбори на националните гарнитури на Украина. Във всички възрасти е бил първа ракета. В момента е първа ракета на Украина също. Да, что еще? Ну, в топ-20 ITF это понятно. Топ тенис Европа какой был? А в теннис Европа был первый, играл Мастерс. Играл, значи в тенис Европа, нали, бил е всичките ранглисти в Украина, така или иначе първи. В тенис Европа до година вас ви предстои влизане в ранглистите до 14 години. Играл Мастерс Монте-Карло. Второе место занял. Бил е първи в света, в Европа, нали, тенис Европа. След това играе в финалния Мастерс в Монте-Карло, става на второ място. Да. И сега се опитва да тръгне към мъжкия тенис. Вярвам, че пътя е труден, много малко играчи остават в един момент, но за сметка на това, както казвате, труден, дълъг и сладък. Значи най-важното за мен в годините като треньор е вие да се научите да се трудите, да работите. Това, което аз видях на Ролан Гарос като опит, да ви кажа нещо, видяхме, там имахме шанса да тренираме с всички играчи и да гледаме най-добрите Джокович, Синер, Зверев, Алкарас. Това, което мога да ви дам като съвет е извън корта се шегувайте, смейте се, забавлявайте се. Бъдете професионалисти на корта, в фитнеса, работата си, когато се занимавате ментално. Най-голямото впечатление, това, което ми направи, е, че всички играчи страшно много загряват, страшно професионално загряват, дълго време и много разтягат. Нали, това нещо, което ми направи най-голямо впечатление. Нали, на корта е ясно, че всички са професионалисти. Там никой не видях да се смее, да се шегува, да се базика или така нататък. Но най-голямото впечатление, което ми направи, че хората, влизайки в фитнеса, това нещо се получава страшно сериозно, страшно отдадени към този процес. И аз искам да ви разкажа, защото за всички сигурно е интересно, вие ще го питате някои неща, как протича един ден на Ролан Гарос, когато ни бяхме, тренировката примерно е в 10:30, нали, ясно е, ставаш, закусваш, той в 9 часа влизаше в фитнеса. От 9 до 10 прави фитнес, загрява, 10:30, нали, влиза, всъщност от 9 до 10 фитнес, нали, загрява, 10 до 10:30 тренира, после разтяга, къпи се и една тренировка от 30 минути в един момент става 2 часа и половина. После обядва и си чакаме мачовете да играем. Нали, реално за един мач на ден ние бяхме ангажирани цял ден. Защото се получава, че ти тренираш сутринта 2 часа с ОФП, нали, с загряване, с разтягане, 30 минути тенис, обядване и преди матча загряваш пак 30-40 минути, играеш 2 часа матч, след това пак разтягаш ледени вани и така нататък, нали, удобството, които ги имаше, разтягаш и става вечерта 6-7 часа. И ти реално за един матч минава целия ден. Така че пак ви казвам, да знаете нещо, което вие и ви давам най-големия съвет е, ако искате да бъдете професионалисти, започнете от малките неща, от малките стъпки. От това да загрявате,
от това да се храните правилно, от това да имате режим на хранене. Много хора си мислят, че най-важното е тениса на корта. Не, тениса на корта е част от целия процес. Отделяйте внимание на всяка една част, защото тя е супер важна. Давам думата на вас, нещо ако искате да го питате, нещо ако ви е интересно. Гендов, нещо искаш да го питаш? Що бе, Гендов? Сраме. Що от какво те е сраме? Виж сега, тук не сме на изпит, ние не сме те учители, ние сме хора. Аз съм седнал пред вас, за да моя опит като треньор, това момче като доста добър тенисист с доста опит, да можем да ви го предадем. Защото след един месец тук националният отбор на България ще трябва да се изправим. Трябва всички да имаме самочувствие, да сме подготвени, да можем да сме наясно с нещата. Затова казвам, няма срам, няма от кой какво да е срам. Юлиана, ти искаш нещо да го питаш? Дам. Не. Защо? Добре, ами като примерно той нали е първа ракета и е някак много добър. Да. Как всички го слагат като този ден ще спечели в матч, как не е по-напрегнат и знам как Окей. да се Как се справя с напрежението? Да, като всички са го сложили все, но той трябва да бие. Как Да. те изправляеш с напрежение во време матча? Во время матча, ну, во-первых, до матча я стараюсь не думать про матч, потому что это очень всегда волнительно. И я Преди вот- матча каза, че за него това нещо го успокоява, когато не мисли за матча. И нужно себя успокаивать, то, что все будет хорошо во время матча, делать всякие дыхательные упражнения, вдох-выдох, например, глубокий вдох, длинный выдох. Много тоже често там. той казва, че използва упражнения за дишането, за да му спада напрежението. Есть специальная программа, там, где определяют, получается, ну там, допустим, 10 секунд ты делаешь вдох, потом тоже 10 выдох, и вот так вот делаешь. Има специална програма, която 10 секунди вдишва, 10 секунди издишва и се опитва да се концентрира върху това нещо, а не върху самия матч. И когато прави много упражнения за дишането, казва, че му пада напрежението. Ну и просто вообще не думать про матч, думать про игру, то, что ты должен концентрироваться на себе, то, что ты должен как бы... Друго, което казва, че първо той тръгва много позитивно. Към всеки матч се нагласи позитивно, мисли, че всичко ще е наред, всичко ще е супер и не мисли за самия матч, мисли за това да бъде концентриран. Това е супер, много хубав въпрос, браво, всички го изпитват, Да. всеки го има това нещо, така че наистина, ако той може да ви е полезен с тези неща, е супер, браво на Юлиана, хубав въпрос. Мисля, че това е основното и той каза нещо много важно, което всички го запомнете. Нали, ни говорим за това дишане. Нали, дишането успокоява, дълбокото вдишване, дълбокото издишване, нали, след това по този начин. Концентрацията ви да не бъде на самия матч, концентрацията ви да бъде, нали, върху тези неща и по този начин вие ще се чувствате по-спокойни според мен. Давай, някой друг? Гендов, аре бе. Сержут. Аз да задам Да, слушай. какви са му мислици, когато загуби точка или примерно две подред? Какво си казва? Що те думаш, когда проиграешь 2 мяча подряд? Ну, во-первых, не нужно зацикливаться на прошлом, потому что прошлое уже вернуть как бы Много е невозможно. важно за него, говори я, Да. много е важно да не мисли за времето, което е минало, Потому что прошлое за точките, нельзя които са вернуть. минали, той И не нужно може да ги думать върне. только про будущее, потому что будущее ты можешь создать. На- И, ну, про настоящее. Потому что, да. Трябва просто да мисли за следващите и се опитва това да го прави. Да, потому что ни на прошлое, ни на будущее ты никак не можешь повлиять, поэтому ты должен только быть в настоящем. Той се опитва, за него много е важно да не мисли за точките назад, да не мисли за точките напред, да мисли за тази, която идва. Само за нея. Нали, това е общо взето в старите точки, които са минали, няма нужда да се мислят. Те са минали. Няма нужда. Те, които ще дойдат, никой не знае как ще се изиграят. Следващата. Тя е, нали, има един въпрос в тениса, не знам дали някой ви го е задал. Коя точка е най-важната? Гендов, коя точка е най-важната? Следващата.
Иначе добре. Че говорит? Пришел чудик. Нали, Пиццу пошел първата точка, тя е важна, но все пак всяка една точка е важна, но следващата е най-важна. Няма точка, която да не е важна. Както видяхте, нали, сигурен съм, че повече от вас са гледали финалния матч между Синер и Алкарас. 40-0 е там, колко? Да, 5-3, 40-0, но нищо не е свършило. Нали, това показва едно, че всяка една точка е важна в тениса. Да, и други въпроси? Айде. Пускай Златан задаст. Скажите му. В ръце искам да видя. Деца, Златан, давайте Златан, скажите. Скажите. Златан, пускай. Самый такой. на 16 години, тази година предстои тази година ще стане на 17. В момента е номер 16 или 17, тя ранглиста се сменя. До година се очаква да бъде в топ 5. До година пак ще има право да играе. Тази година турнирите, които ще играе, ще бъдат следващия турнир Уимбълдън, след това предстои US Open. Началото, нали, той ще играе други турнири, но следващата година отново ще може да играе за юноши. Очакваме, нали, да всичко да е наред, да може да играе Australian Open, Ролан Гарос пак, Уимбълдън, US Open. Някой от вас да се седи да пита как сменява тренировките от край на трева сега. Кой ще се престраши да попита? Как те... Златан, Ето, как аз молчит. ви подсказах. Златан, че Питайте. молчит. Вие задайте въпроса. Вас трябва да ви интересува. Това нещо наистина е много интересно, много хубав въпрос. Считаш как те миняваш част от клейна трава? Що делаш? Что делаешь? Таких не страдаю. За него е много трудно. Нали, хубавото е, че много от тенисистите на неговата възраст нямат трева. И наистина е много голям проблем. Както вие виждате, той тренира на клея. Другата седмица предстои той да пътува за Лондон. Ще играе един подготвителен турнир, Олхемптън се казва. 95% от играчите го играят, за да може да свикнат по някакъв начин с тревата, колкото и да е трудно. Има едно място. Да, има едно място. Друга седмица с Александър Василев ще тренираме там 2 дни. Но близко е, но не е също. Казват, но все пак. Нали, да. Това, което аз ще ви обясня, нали, защото той ще ви го каже също, но ви кажа на български. Това, което ние се стараем в момента да правим е, на тревата не можеш, какви са особености, не можеш да се хлъзгаш. Топката скача ниско, скача бързо. Нали, ние се опитваме по някакъв начин, той всяка една тренировка, когато тренира, да не се хлъзга, да стои стабилен, да играе по-ниски топки, да играе повече слайсове, да бие повече сечен сервис. Те неща, които вървят на трева, но и всичкото, основното, което неговата подготовка минава в момента е подготовката в ОФП-то. Да бъде по-ниско, да седи по-широко. Да, Макс. Понеже това, което казахте за тревата, нали, че не може да се хлъзва, не е ли най-удобно на трева се хлъзваш, защото тя е хлъзгава, но странно ли да не може да се хлъзваш на трева? Не можеш, защото маратонките, които са отдолу, те са с едни да, като пъпчици такива, като малки топченца и те се забиват. Да. За кросовки, да. И те се забиват и ти не можеш да се хлъзгаш. Може би има подобно, ако сте виждали стоножки, мисля, че се казват на футбола, те са подобни. Не може да се хлъзгаш сега. Ние говорим за тотално хлъзне. Някой път може да се подхлъзнеш. Както знаете и вие също, нали, най-големите тенисисти дори на харда се плъзгат вече. Нали, толкова сме напреднали, но е много трудно и почти невъзможно. Много е опасност. Това, което е доста опасно, за да се хлъзнеш. Вики, въпрос имаш? Питайте, деца, питайте. Той е тук. Аз ви гарантирам, че този човек след 3 години ще го гледате по телевизията. Ето тук запомнете ми, 3-4 години ще го гледате по телевизията. И затова е
имате невероятен момент да го използвате. Да, бе, деца, питайте за Ето казвам ви, давам ви нещо много интересно, така като факт. В момента той подписа договор, има с Adidas, има договор с Babolat. Знам, че вие се интересувате от тези неща, ви е интересно. Предстоят още няколко договора с някакви по-големи фирми, които той ще рекламира в бъдеще. В момента се опитваме да организираме, декември месец има пресизън, се казва. В момента имаме среща с треньора на Данил Медведев. И идеята е той да бъде покрай такива тенисисти, да прави предсезонна подготовка, за да може и той да бъде там. Това са фактите. Преди няколко дни имахме среща с менеджера на Лусиано Дардери, който е 50-ти света. В момента играе с Циципас сега. Нали? Всички имат насочено им вниманието към него, следят го доста менеджери, доста агенти и така. Това искам да питам между децата. Да. Някой от вас може да се дигне ръката, който е поставил някакъв план, програма за годишна база? За годината. Что за въпрос? Их спрашиват. Добре, Може ли? плана. Добре. Има ли план, програма, по която той е разписал Пантов за годината, нали, краткосрочни цели, дългосрочни цели? Имаме. Да. Имаме Колко е план. важно това? Имаме план. Имаме 3 плана в момента, които по тях работим. Първият план е физическа подготовка. Тя е изключително специфична, но много важна в сравнение с турнирите. Какви турнири ще играеме, зависи това каква физическа подготовка ще прави, естествено. Защото, както знаете, физическа подготовка е специфична. Ако играеш турнири, правиш едно. А ако нямаш турнири, правиш друго. Нали, първият ни план е всяка седмица какво ще правим на корта. Вторият ни план е физическа подготовка. И третият ни план е турнирите. За мен имаме краткосрочна програма за турнирите и дългосрочна. Краткосрочната, която ние сме направили, е за 3 месеца. Дългосрочната е до края на годината. И ще ви обясня защо. Преди 3 месеца той беше 50. Преди 2 месеца беше 55. Когато си 55, ще ви дам пример. Когато си 55, ти можеш да играеш едни турнири, защото не влизаш. Когато си 16, играеш други турнири. Значи, затова правиш краткосрочна, а дългосрочната вече може да бъде сменена. Краткосрочната трудно се сменя, защото живот и здраве ще почнете. Вие в момента се заявяват за Тенис Европи, но списъците на Тенис Европите излизат 2-3 седмици преди турнирите и трябва да се заявите преди това. Не можем от днеска за утре да решим, че ще играем някакъв турнир. Няма как. Затова всичко трябва да бъде планувано. Спрямо турнирите, които ще играе, ние плануваме тренировките. Плануваме, защото какво става? Нали, имаш няколко направления. Техника, точки. Нали, не можеш преди турнир да сменеш техниката. Не можеш преди турнир да правиш някакви силови упражнения за това да си дигаш силата и за да не можеш да после мога вървиш с извинение. Нали, преди турнира се играят точки повече. Затова, когато ги имаш разписани нещата, черно на бяло, е много по-лесно. И с всичките хора, които говориме в момента и контактуваме, всеки един играч на добро ниво има план. Няма как без план. Друг въпрос. Последен. Айде. Никому не интересно. Последен. Не, мальчики слушат. Никита. Какой? Последен. Един. Айде. Ния. Сказал там Въпрос? задаст. Да. Аре бе, Николчовски, питай нещо, ти... Да бе, питай нещо, ти играеш... Ето мальчик, который е сбил и выиграл первенство България и играят... Краси, давай! Красиво. Той като малък, кой е бил, например, като най-добър ли е бил до... Всички възрасти е бил номер 1. А что за вопрос? Когда ты был маленький, какой у тебя был номер тренера? Я сказал всех возрастей.
Деца, пак ви казвам, последен шанс, питайте нещо, което ви е интересно, питайте нещо, което искате да знаете, но пак ви казвам, обърнете внимание на тези две неща. Да, слушам те. Преди матч, какви цели си поставя за самия матч? Когда перед матч, какая у тебя основная цел? Какие цели тебе поставишь себе? Какие цели себе поставишь? Во-первых, наслаждаться перед каждым моментом этой игры, потому что вообще Първото и най-важното нещо, което той преди матч си казва е да се наслаждавам на всеки един момент Потому от что играта если ми. ты наслаждаешься тем, чем ты занимаешься, оно приводит к тебе, получается, только плюсы ты получаешь. Ако мислиш, че това ти доставя удоволствие и наслада, матча върви много по-лесно за тебе и моментите, които се случват. Позитивните са много повече от негативните. Конечно, хочется побеждать, но главное Всеки делать иска все да правильно, победи, тогда всеки все иска придет. всеки иска да победи, разбира се, но най-важното е да правиш нещата правилно и тогава победата идва. Давай, Юлиана. Вие казахте, че целта му е да му носи наслада. Как като губи? Не губи. Не, всеки губи. Что говорит? Искам да ви кажа нещо само. Слушайте нещо много интересно, деца. Когато излезе статистика, между другото на Федерер или на Джокович, ще ви изложа, примерно е спечелил 1000 мача. Примерно ви казвам, образно, 1000 мача е загубил примерно 200. Разликата е много голяма, нали? Някой знае ли какво е съотношението на спечелени точки и загубени? 53 на 40. Значи какво значи? Той долу-горе много е малък процента. Давате си сметка, нали? И най-важното кое е? За мен е това най-важното нещо в тениса. Когато загубим точка или две, как ще играем след това? Най-важното нещо. Защото когато върви, когато печелим, всичко е наред, всички сме усмихнати. Не. Най-важният момент е, когато загубим точка, две, как ще изиграем следващата? Опитайте, замислете се върху това нещо. Опитайте се. Това, което си говорих, това, което ви сподели преди малко. Просто се наслаждавайте. Опитайте се да не мислите върху това, че сте загубили. Наслаждайте се. И това, което са на старото, на това, което е минало, няма да го подобриме. Не може да го върнеме. Следващата точка. Нали, това са неща, които съм сигурен, че вашите треньори и родители са ви казали много пъти. Сега го чувате от един друг човек, който има доста опит. Нали, опитайте се на следващите мачове, когато загубите точка 2, опитайте се да сетите точно този разговор и да кажете, браво, нещо не научи този човек, чухме нещо позитивно от него. Нещо, което ни помогна. Защото в края на краища тези неща насплотяват. Нещата, които един на друг са си помогнали. Защото вие сте заедно тук. Аз го казвам много пъти. Когато вие сте силни помежду си, тогава ставате по-силни. Когато вие сте слаби, всички сме слаби. Това е. Успех на всички на турнира. Пожелавам ви да сте запомнили една много малка част от това, което си говорихме тези 25 минути. И следващия път, като вие някой на улицата ми каже, загубих 2 точки, ама сетих се това, където си го говорихме, помогна ми. А не загубих 2 точки, виках като лут или си чупих ракетата и така нататък. Защото това всички го можем, но това всички го можем, ама кой бублик? Кой казва бублик? Само да ти кажа нещо, бублик. Сега бяхме в фитнес, тренираш с нас. Един до друг тренирахме на Ролан Гарос. Няма по-позитивен човек от това. Няма по-позитивен човек. Той през цялото време беше страшно настроен за мачовете си, позитивен, приветлив, говори с всеки, обръща внимание и се наслаждава на играта. Това, много хора си мислят това по телевизията, където гледат, това са много малка част от нещата. Това беше един от най-позитивните хора, които аз срещнах на Ролан Гарос. Само да ви го споделя. Невероятен човек.
Успех на всички на турнира и бъдете живи и здрави. Айде, деца! Така, всички деца